Здравейте, драги зрители! Много от вас напоследък ми задават въпроса защо не снимаме толкова често както преди. Сега ще ви отговоря съвсем така откровено. Баща ми все повече, кажем, точно си отива от този свят, бавно, но неусетно, и аз искам да отделя колкото мога повече време за него. Защото наистина ние не бяхме особено близки през миналите години, но това не трябва да ме спира, не трябва да е някаква причина, за да не му отделя необходимото време, защото както и в Библията е казано, трябва да се почитат майката и бащата. Наистина така чувствам нещата и затова напоследък епизодите са по-рядко. Опитвам се най-вече да отделя внимание на него. Той не иска нещо особено, просто присъствие. За мен е доста тежко но такъв е живота. Живота не е само радост и любов, работа и така нататък. Има и неща, които трябва просто да се преживеят, неща, които трябва да се изпитат, неща, които трябва да се споделят. Дай Боже по-малко проблеми да имате. Да са ви живи и здрави роднините и близките. Това винаги ми е било нещо като мото. Винаги съм казвал да са живи и здрави нашите пациенти. Пожелавам ви го от сърце. Приятен ден!